Здравейте, хора! Днеска ще играем. Много хубаво. Това е ботка да бъде. Да. 6 левел. Да. Вече играя. Както винаги. Те ме убиват някакви първоначални огнени. Аз съм убил някакви боти. Аз съм най-човек на света. Няма по-просто от мен. Вижте ми инвентар. Това... Няма как да съм толкова слаб. И сега съм 40 и някой си левел. Ока. Ето фармаме на... Чувайте? Не. Точно фармаме. Да. Ясно, че фармаме. Мисля, това е... Не. Виждаме колко кръса. Айде! Нашия. Искам един път отвън да ми види кой е инвентар. Я да си сложа снайп. Исках да сложа найфа. Оп, Не. Окей, стоя. Ока няма да се минавам. Защо седи така? Окей. Точно хвана, то си мисли, че това е сил, що да зелено. Ока. GG е то. GG. Окей, чао. До втората